Днешният коледен спектакъл, който ще имате удоволствието да гледате, се състои от 3 части. В първата ще гледате моменти от Свето Евангелие на Лука, глава 1, раждането на Исус, честването на бъдни вечер по стар български обичай и в края на спектакъла ще видите изпълнение на децата от школите, които работят тази година по проекта, подготвен от Европейския съюз и Министерството на образование. Желая ви приятно гледане, аплодирайте и подкрепяйте вашите съученици, за да направят това, което сега ще имате удоволствието да гледате. В град Витлеем, както предсказва Йосиф и Мария живеели в Назарет, който бил много далеч от Витлеем. Императорът, управител на тези земи, наредил на всеки жител на Израил да се върне в онзи град или онова село, където по-рано живеят със своите родители, защото Израил вече е част от римската държава, а не принадлежи на евреите. Йосиф и Мария тръгнали към Витлеем и когато стигнали там, отседнали в обора на една страноприемница. Оборът бил послан със слама, а по средата се намирали яслите, от които се хранили животните. Настъпила нощта. Всички жители на Витлеем заспали. Йосиф и Мария седели щастливи един до друг и се радвали на току-що родилия се чуден син. Родил се Исус Христос, Синът Божий, който щял да направи хората щастливи. Мария завила сина си в топла дреха и го положила в яслите. Сега те били неговата люлка. През тази нощ, недалеч от Витлеем, седели 3 пастири и разговаряли около огъня, като наглеждали овцете си. Не се бойте, аз дойдох да ви съобщя голямата радост. Във Витлеем се роди Спасител, който е Христос Господ. Ще го намерите по вид и положим в ясли. Слава в висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение. Да вървим по-скоро в Витлеем. Да вървим, да видим какво се е случило там. Да вървим и да видим Синът Божий. Роди се нашия Спасител. Хей, хора, стана чудо. Роди се нашия Спасител. Божият Син. И ние трябва